Фестивал за поп и рок музика София 2014. Подкрепа кандидатурата на София за Европейска столица на културата 2019 и националната благотворителна кампания Нека бъдем по-добри. Конкурс за нова българска поп и рок песен 18 септември, зала 1 на НДК. Международен конкурс за изпълнители София Гран При от 19 до 21 септември в Парадайз Център. Чуйте новите песни на сайта на фестивала София Song BG и гласувайте за тях с SMS на номер 17777 с текст DMS Будни и номер на избраната от вас песен с подкрепата на българската национална телевизия.